Чатат на она курт вртат? Ю, мата ни зонен так. Та ни тета чатат? Фат, мата ни зонен так. Аби тат ат комца. Чатат? Ат комца. А та ни течка и ту на нет? Е фу. А те? Пся е кири дьонен. Пся! А то... Ata një gjithë po në të angulli, anë të angulli.